Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Моя страна, моя България. Бяха времена, много гадни времена, когато България се прославяше по света със своите хорове. Сладкопойна чучулига, глупости! Или с нашите спортисти и спортистки, тъпоти, с нашите оперни певици и оперни певци, с нашето сирене, нашия кашхавал, розово масло, глупости на търкалета. Глупости на търкалета. Днес България се прославя от Елеонора, която стана много известна в Испания. За нея се пишат книги и се пеят песни и скоро Халивуд ще направи поне един филм и два сериала. Елеонора е боркиня за социална справедливост и изравнява финансовите възможности на хората, като ограбва, не, грозна дума, като присвоява, не става, като взима от богатите и дава на бедните. Самият Робин Худ написа приветствен адрес по адрес на Елеонора и благодари, че продължава неговото славно дело за изравняване на социалната справедливост в Европата. Елеонора е мразена от властите и затова е несправедливо обвинена. 100 пъти се е гепели, значи, че тършува в чужи джобове. Гадовете не разбират социалният момент тук, социалната идея. Богатите да споделят с бедните своите богатства, портфели, кредитни карти и едномесечни карти за градския транспорт на Мадрид. Някакви си граждански патрули, специално измислени за Елеонора, я депнат всяка крачка и я гефат. Винаги или почти винаги, когато тя бърника в чужди джобове. Не искат да споделят славата й, като си затварят очите и позволят да изравни бедността с богатството в Испания. Испанските съдии до един гадове проклети много искат да дадат смъртно наказание на Елеонора или поне доживотен затвор, но се страхуват от метежи, революции и нова гражданска война в Испания. И за това гадовете проклети винаги я глобяват. Тя си плаща глобата, излиза от ареста и е вдигана на ръце от нейни поддръжници и раздава сумати автографи. Тя вече организира няколко курсове. Сутринта организира курс как да се предпазим от джебчийките в Мадрид, а след обяд води друг курс как да бръкнем в чуждите джобове и да гепим парите. И двата курса имат огромен успех и за тях има записване 3 месеца предварително. Тя в момента пише книга, въпреки че е малко неграмотна, за своя живот и своята кариера. Много други страни искат Елеонора да им гостува, гастролира и да бърника в джобовете на техните граждани, за да станат и те известни покрай нея. Да изравнява и там социалната несправедливост, като взима това, което не е нейно. Елеонора е родом от Радомир. Тя е гордост на града и околията. Вече се построила 3 къщи от своите хонорари от двата бързи леби пръста. Понякога бърка с десните пръсти, но тъй като левичарка предпочита да бърка с левите пръсти, с които е 0,18 секунди по-бърза, отколкото с десните пръсти. Испания вече тясна е с нейната душа, с нейната кариера и тя тръгва на обиколка и за Европа и всички местни полицаи са предупредени да се пазят от гастролерката и да я хванат, а преди това да искат автограф. Скъпи приятели, ние трябва да се гордеем с Елеонора, която разнася името на нашата родина из целия свят и космоса. Не ни интересуват някакви там насари, носари, които дигат железа, наркомани и осъдени престъпници. Те не ни прославят. Такива като Елеонора трябва да има повече. Да се организират курсове в България и тя да предава своя бесен опит на други нейни съратнички и последователки и да тръгнат в целия свят и да бърникат там, където ни има мястото и така ние да си платим веднъж за винаги този външен дълг, който тази година, не тя ще бе, който следващата година ще бъде не по-малко от 100 милиарда. Имам мечта. I have a dream. Мечта е за деня, който стотици, хиляди родни Елеонори ще плъзнат из света и със своите 2 леви бързи пръста, а някои със своите 2 десни бързи пръста
ще побъркат местното население и ще им даде маменцето и така ще изплатим не само външния си дълг, но ще си купим поне още 4 F-16, а може и F-17. Елеонори от всички страни, тръгвайте към Западна Европа и върнем маменцето на местните богаташи. Трябва да има справедливост на този свят. Записването на този емоционален и прочувстван штрудел ми отне 4 часа, 19 минути и 9 секунди. Много плаках, дълго хълцах, сополи се лееха, изхъбих цялата туалетна хартия в къщата и сега трябва да отида до супера да си купа туалетна хартия и носни кърпички, защото са намалени. Ама, къде ми е портфайла, бе? Елеонора е в Южна Африка.